Така, хора, Иран искат да удари Америка, щатите, в района на западната щата, където е Калифорния. Сега, дали ще удари Калифорния, дали ще удари малко по-нагоре, малко по-надолу, не се знае, но има това желание да го удари. Преди време Тръмп, като казваше една история, лъжеше хората, че ние сме нападнали на Иран, защото Иран искаше да нападне на Израел и Америка. Ето, сбъдват се неговите думи, Иран ще удари, ако продължи войната. Не те не сигурно. За другата, хубавата новина вече, освен това нещо, войната в Близкия изток по същия начин си продължава и то става много по-зле. Иранците направо са полудели, удрят навсякъде, всякакви бази, мази, направо на дирмадам направиха американците. Сигурно вече съжаляват, че са почнали войната. Така, какво става, хора? Чух добрата новина, дано да стане. Тръмп каза, че, малко по-така, че той си направил каквото трябва, изчисти Иран, бомбардира колкото трябва, каквито обекти трябваше да се унищожи, той вече го унищожил и мисли, че вече трябва да спре войната. То не за това, че трябва да спре войната, ама притискат го много страни него и освен това нещо в щатите, тяхния парламент направо, повече от там половината против войната и се харчи страшно много пари. Това са много милиони на ден. И от едната страна, и от другата страна. Представете, че толкова пари ги харчат за ден, че тези пари, ако бяха подарили на България всички смешахме да сме милионери. Толкова пари се харчат, когато има такава война. Сега, петрола знаете, че дигна са много. Очаквайте всичките цени да се дигнат в България. И после няма да паднат. Защото тук са мошеници управниците. Не само управниците, но бизнесмените. Тарикати са. И това е. Ако бях полезен, лайк направете, сърче, репост направете, да го чуят повече хора. И това е. Благодаря ви за сега.